Уважаеми колеги, аз за втори път сядам днес пред вас. В предната си презентация си позволих да кажа, че метформин е един от динозаврите в терапевтичната практика при нас ендокринолозите, но всъщност може би това по-скоро трябва да го кажем за молекулата на витамин D. Много отдавна позната. В днешната презентация обаче аз искам да ви представя една малко по-различна форма на приложение, така наречения ородиспергиращ се филм. Презентацията се прави с любезното съдействие на колегите от MLD Trading. Витамин D3 взема едно централно място в междухормоналната регулация от една страна и нутритивната физиология. Защо междинно място? Защото освен витамин, той е хормон. За да бъде една молекула определена като хормон, тя трябва да отговаря на определени качества. Да може да се синтезира в организма, а това се случва с молекулата на витамин D3, и да може да осъществява своя ефект чрез свързване с рецептор, което също е качество присъщо на този витамин. Както казах, витамин D3 може да се синтезира в организма и се синтезира в нашия организъм под действие на ултравиолетовите лъчи. В кожата се синтезира превитамин D3 от така наречения 7-дихидрохолестерол. Той претърпява една термична изомеризация и чрез едно ензимно стъпало в черния дроб под действието на ензима 25-хидроксилаза се превръща в 25-хидрокси-D3. Това е показателя, лабораторният показател, който ние изследваме, за да търсим дефицит или достатъчност на витамин D3, когато изследваме нашите пациенти. 25-хидрокси-D3 не е активната форма на витамина. За да се превърне в активна и да осъществява своя ефект, чрез още едно метаболитно стъпало на ниво бъбрек под действие на ензима 1,25 алфа-хидроксилаза получаваме активната форма на D3. 1,25 витамин D3. Това е и този компонент, който се свързва с клетъчните рецептори и осъществява всъщност биологичните си ефекти. Кои са основните източници? Както разбрахте, той се синтезира в кожата под действие на ултравиолетовите лъчи, но разбира се, това не може да става целогодишно. Не навсякъде има един сезон, за да бъдат хората изложени постоянно на слънце. За да се синтезира дори под действие на слънчевата светлина са необходими определени условия, определен ъгъл, под който да пада светлината, определена продължителност на излагане на слънчевата светлина. За да получаваме витамин D3 от кожата и да ни служи целогодишно, трябва минимум 2 пъти в седмицата, между 10 и 30 минути, да се излагаме на слънце определени открити части на тялото с някаква повърхност, лице, ръце, деколте. Нещо, което не се случва. И тъй като нямаме тази възможност целогодишно, прибягваме до суплементи и го набавяме и с храната. С храната, разчитайки само на приема на основни хранителни продукти, не можем да се справим с дефицитите. Затова суплементите са в основата на профилактиката на дефицитите на витамин D3. Защо е важно да се суплементира и да има достатъчно ниво? Витамин D3 е познат със своите класически ефекти по отношение на калциево-фосфорната обмяна. Благодарение на този витамин всъщност става реабсорбцията на калций в стомаха и червата, който се усвоява от костите. Намалява нивото на парат-хормона, който пък повишава резорбцията на калций от коста, така че това е в основата на профилактиката на здравината на костите. Но наред с тези класически ефекти, които са добре познати и добре изучени и в основата на приложение на витамина, той има много други така наречени некласически ефекти. Рецептори за витамин D се откриват в скелетната мускулатура, в панкреаса, в кръвоносните съдове, в сърцето, в имунните клетки, в макрофагите. Така че витамин D може да осъществява своите ефекти на различни нива и да повлияе различни органи и системи в нашето тяло. Защо се нуждаем от витамин D? Всяка една възрастова група пациенти имат нужда от витамин D. От малките деца, бременните, по-големите деца, възрастните и много възрастните, разбира се, хора. Основно и преди всичко, както вече казах, за костното здраве, но не на последно място за здравината на здравата имунна система, менталния статус, намаляването на честотата на паданията чрез поддържане на мускулната сила, нещо, което ще видите и след малко.
Как определяме дефицита на витамин D3? Няма определен клиничен белег, с който да кажем, че даден пациент има витамин D3 дефицит. Да, много хора се оплакват от болки в мускулите, от умора, от трудна концентрация, но тези оплаквания често се свързват с съвсем други състояния. За да установим дефицита на витамин D3, трябва да изследваме лабораторния показател 25-хидрокси D3. И The Institute of Medicine дефинира дефицита при ниво на 25-хидрокси D3 под 20 нанограма на литър. Ние ендокринолозите обикновено използваме препоръките на Endocrine Society, които дефинират дефицита на витамин D3 при ниво под 30 нанограма на милилитър. Понеже говорим за бременни и сме в болница, която обслужва основно такъв контингент пациенти, трябва да кажа, че няма дефинирани граници за дефицит на витамин D3 при бременни все още. Използват се общо приетите препоръки за останалата група пациенти. Това е едно проучване, което е проведено от Българското дружество по ендокринология 2012 година и единственото в България за установяване на дефицит D3 в нашата популация. Какво са установили колегите? От направеното проучване и направено изследване при възрастни пациенти между 20 и 65 години и 80 години, над 75% от хората с установен витамин D3 дефицит. И ще допълня, че най-голямата честота на този дефицит е регистрирана в град Сандански, където би трябвало като най-топло да има най-много хора, които имат достатъчно ниво. Ниско е нивото, защото хората по цял ден стоят вътре на климатик, не се пекат на слънце. Така че това е просто една скоба, но навсякъде дефицитът е много голям. И независимо от това колко се излагаме на слънце, толкова е замърсена околната среда и въздуха, че тези лъчи, които трябва да достигнат и които са важни за синтезата на витамина в кожата, не достигат до нас. Когато говорим за недостатъчност на витамин D3, има определени рискови групи пациенти, които задължително трябва да започнат суплементация и даже при някои от тях препоръчваме тя да не бъде спирана. Новородените бебета, само майченото мляко, независимо от ползите, които чухте за него от предходната презентация, само майченото мляко не може да подсигури достатъчно ниво на витамин D3 при дечицата, затова се препоръчва и те да бъдат суплементирани още след раждането. С напредване на възрастта при възрастните хора, образуването на витамин D3 в кожата е много нарушено. Това се дължи на стареенето на кожата. Когато старее кожата, в дермата няма как да се синтезира молекулата в количеството, което е необходимо, за да поддържа ниво. Хора, разбира се, които са с ограничено излагане на слънце, инвалиди, хора с тъмна кожа. Колкото по-тъмна е кожата, колкото по-голямо количество меланин имаме в кожата, толкова по-невъзможно е да се синтезира витамин D3. Затова черната раса са с най-големите дефицити на витамин D3, независимо, че живеят на много топло, повечето от тях. Хора с възпалителни заболявания на червата, страдащи от синдром на малабсорбция и по-специално малабсорбцията на мазнини, защото усвояването на витамин D3 зависи от мазнините. Затлъстели хора, затлъстяването е един от факторите, който всъщност е свързан с недостатъчното и неадекватното използване на витамин D3 дори при една адекватна суплементация, защото масната тъкан се явява мястото, където той се кумулира. Кумулирайки се обаче, тя не се превръща в своеобразно депо. Напротив, излъчването на кумулирания витамин D3 от масната тъкан е значително намалено, така че хора с затлъстяване трябва да го приемат в голямо количество. Или най-общо причините за дефицит са намалената фотосинтеза в кожата, тогава, когато обичайният прием е по-нисък, когато имаме нарушена активност на бъбречната алфа-хидроксилаза при хронично бъбречно заболяване, това са всички пациенти с бъбречна недостатъчност, когато има недостатъчно добро усвояване от гастроинтестиналния тракт и, разбира се, диета бедна на витамин D3. Дефицита на витамин D3, след като вече ви показах какви са неговите класически и некласически ефекти, можете сами да направите извода, че може да засегне почти всички органи и системи в човешкото тяло, не само да наруши костното здраве. Може да бъде
свързан с повишена карциногенеза, повишена честота на автоимунните заболявания, артериална хипертония, инфекциозни заболявания, диабет. Това са нивата на витамин D3, които са препоръчителни да бъдат достигнати, за да имаме добро здраве общо взето. Виждате дефицита при какви нива не се дефинира, аз вече ви го казах, дефицит, недостатъчност. Оптималните нива са между 50 и 75 наномола, използвайки препоръките на Endocrine Society. Горната граница и нива, които се приемат за безопасни, са 125 наномола на литър. Много трудно може да се постигне предозиране на витамин D3, но макар че е много трудно, не е невъзможно. Най-страшното така усложнение е хиперкалциурията, хиперкалцемията и хиперкалциурията, така че трябва да се внимава и с прекомерно високите дози. Ще отворя една скоба, защото все повече в практиката идват пациенти с дози от по 10 000 единици на ден, 5-10. Бъбречната алфа-хидроксилаза може да се справи с до 4000 единици на ден. Колкото над 4000 пациента приема единици на ден, на практика не могат да бъдат усвоени, единствено стават депо и риск за хипервитаминоза D3. И сега да ви представя една малко по-различна форма на витамин D3. У нас на пазара разполагаме с капсули, капки, спрейове за впръскване в устната кухина, инжекционни препарати с различна дозировка. Няма обща препоръка за това как да бъде дозиран, каква да бъде схемата, колко продължителен да бъде приема на витамин D3. Важно е да е удобно на пациента, да има добър комплаенс и той да си приема терапията всеки ден. И това е една форма, която позволява точно това. Една различна добавка, ородиспергиращ се филм, под формата на 1000 и 2000 единици витамин D се намира на пазара. Тази ородиспергираща се форма е една различна технология, която на основата на така наречената филмтек технология. Бързо се разтваря в устата, няма нужда от вода и гълтане, просто се поставя на езика. Основната й съставка е малтодекстрин, който е полимер, влизащ в състава на всичките тези форми, които се произвеждат по този начин. Хубавото и различното в сравнение с другите форми е комплаенса на пациента, което се доказва и с проучвания, които са правени сред пациенти. Те предпочитат този вид форма на прием на медикаменти или добавки. В допълнение към това, което видяхте от предходния слайд, тази форма позволява дозировката да бъде много по-прецизна, много по-точна. Подходяща е за хора с увреждания, с дисфагия, на хора, които имат често гадене и може да се приема на празен стомах, не изисква гълтане. Повечето от вас ще видят какво представлява, защото разчитам, че всички пиете витамин D и опитвате различни форми на приложение на витамина, но тази форма е под формата на саше. Изважда се, виждали сте всички малките филмчета, които са за ментоловите филмчета за уста. Подобна и тази форма, поставя се на езика, разтваря се изключително бързо, буквално за няколко секунди, но тези няколко секунди позволяват на пациента да набави между 1000 и 2000 единици витамин D3. И да се разчита на това, че тази форма позволява абсолютно пълната реабсорбция на продукта. И това всъщност е и първата хранителна добавка, която е произвеждана по този технология с цел подобряване на удобството на приема, на качеството и поддържане на добра серумна концентрация на витамин D3. Защо е важно да бъдат суплементирани хората? На базата на казаното до тук, правилната суплементация, доброто ниво, оптималното ниво на витамин D3 отново ще бъде полезно за всяка възрастова група. Ще подобрява костната минерална плътност при възрастните пациенти, мускулната им сила и ще намалява честотата на падания при тях, ще поддържа когнитивната им функция, менталното им здраве, ще ги пази от остеопороза. Доказано е, че приема на витамин D3 при пациенти с остеоартрит и остеоартроза значително повлиява и болковия синдром, разбира се, в съчетание с други медикаменти. Ако говорим за женско здраве, витамин D3 не е панацеята, но добавен към терапия, когато говорим за пациенти с инфертилитет, той може да подобри процеса на репродуктивния успех.
Когато говорим за бременни жени, добавен към терапията, да, тук звучи доста силно това, че ще намалят риска от преекламсия, но повлиявайки имунната система, повлиявайки кръвоносните съдове заедно с допълнителната терапия, може да има само позитивен ефект. Това е доказано в много проучвания, които са правени при бременни жени с преекламсия, които приемат витамин D3 и такива, които не провеждат такова лечение. При жени в менопауза, както вече казах, поддържа скелетната мускулатура, подобрява сърдечно-съдовия статус, пази от инфекции. Пази от инфекции, основно уринарния тракт. Това е доказано, че витамин D може да подобри лечението на инфекции на пикошните пътища, добавен към терапията, към стандартната терапия. И също, ако говорим за мъжко сексуално здраве, адекватните нива могат да подобрят общото здравословно състояние на мъжа. Доказано е, няма как всичко да бъде разгледано в рамките на една кратка презентация, че рецептори за витамин D има на всички нива в урогениталния тракт на мъжа. И на практика употребата на витамин D и достатъчното му ниво може да подобри сексуалната функция и хормоналната продукция на мъжките хормони. От ендокринологична гледна точка обърнах ви вече внимание за това как стои въпроса при пациентите с затлъстяване, но искам да обърна внимание и за тироидната дисфункция, тъй като витамин D3 има отношение към автоимунните процеси и имунитета като цяло, може да се каже, че той би подпомогнал функцията на щитовидната жлеза, намалявайки нивата на автоимунните тироидни маркери. В заключение ще обобща, че витамин D3 е един сериозен здравословен проблем и много често срещано състояние, с все по-нарастваща нужда, особено за определени групи пациенти, да бъде адекватно установен, дозиран, суплементиран. И на практика, благодарение на това, че непрекъснато имаме нови форми, разчитаме на това пациентите да имат един по-добър комплаянс, придържане към терапията и успех от лечението. Благодаря ви за вниманието.